И представяме тримата актьори. Мариан Бачев, Краси Радков и Виктор Кале! Защо не помогнеш на дамата, бе, Пищов? Помогнах на това обичице, той е до 48 кг. Много искам да го жасам, но това да въпрос. Служете червена точка. Служете червена, бембели, оранжи точки. Здравейте, уважаеми зрители. Много ми е приятно, аз съм Мити Пищова. И откакто се отказа да се беся, ще ме гледате бая време. Още ще гледате Мити Пищова на живо. Значи, господин Трифонов, искам да кажа, няма да се беся. Искам купон, искам група в СХП, членагнета, искам живот, искам ги разбия всичките жени. Почвам ги с вас и вас, тук ще почна всичките. Папагали. Може би сигурно сте чули вече, че си стоиш силиков в питона. Какво? Торих се силиков в питона! Чакай, бе! Не искам да ми говориш такива неща. Аз те поканих само защото разбрах, че всъщност няма да се бесиш. Не искам да се доближаваш до мен. Папагал е опасен. Куче. Първо, не е куче, а е папагал, но действа като куче. Мое само го погаля! Не можеш да го погалиш, защото си гледай си твоята си работа. Добре, и аз искам да дойда да кажа питона. Чакай, бе, стоя питон. Чакай, бе. Чакай малко, бе. Добре. Кажете, какво да кажа? Искам да кажа, една манекенка, господин Трифонов, ме пита: Митьо, що си тури силиков питона? Аз викам ми да стане кат кобра, кат му свирнеш, да се разширя от към главата. Сложихте ли червена точка? Да, сложихте. Виж сега, Митьо, да. Поканихте, защото разбрах, че няма да се бесиш. Няма да се беся, почвам да ги корма. Корма всичко, бра. Но не... Значи... Не искам да разказваш такива чини. Окей, почвам само да разказвам неща около живота си. Давай, айде. Сега откакто радвам си сложих силикон в питона, спя с силиконови мадами, Арбанаси вече е известен като силиконовата долина. Радвам се. Значи, господин Трифонов, много съм доволен от операцията. Са ги поряха трябва по-дъги кат, царки, роботюки, свърши вълко, така, така. Значи искам да кажа, само миналата седмица, уважаеми зрители, стана и са кът лък. Викнаха девойка да глези питона, да такова, кола. Чакай, бе, ми. Чакай с този питон, бе, приятелю, бе. Аз ти казвам, че съм те поканял, защото се радвам, че си жив и здрав и че всичко ти е наред. Благодаря, приятелю, много е ме приятно. Ще разказвам тогава за живота си, без да споменам други думи. Само моля, за този питон, ако може... Окей, да. Няма, разбрахме се. Разбрахме се. Разбрахме се, няма да такова. Значи, ония ден поканих една да глези питона. И тя почва го целува. Чакай, бе, Митю, бе. Нали се разбрахме? Аз и аз се отнесох, господин Трифонов, няма да се повтори, закляза. Ти не си лъжец. Това съм кокошинил, извинявам се. Ти не си лъжец. Не съм лъжец никога. Не си лъжец. Не, извинявам се. Идей да лъжеш повече. Почвам. Значи, и... За да каме го жете, издите и за момиченцето. Махам онова, което такова ми. Тя го целува. По едно време нещо почервеня момичето запах. Тя се задави, се разплака, се вика спокойно, бе, момиче, не се страхувай, не се страхувай. Аз знам, че питон е огромен, но след малко ще свикнеш, не бой се, стой спокойно. Тя вика, не ме е страх, имам алергия към силикон. Значи го... Ми... Малко хора... Моля? Митьо. Не съм казал нищо. Без питона. Така ли? Без питона. Без. Без питона. Значи много хора, господин Трифонов, ме питат не ме ли е било страх от операцията, когато се оперирах питона, но никой не каза. Значи ако трябва да кажа, значи оригинално ви кажа, след операцията Митя Пищова се страхува само от две неща. От дебели жени да не ми опукат сметата и от фалшив силикон да не ми гръмне питония. Боже, как без диска се изпуснах.
Значи няма го да правя втори път. Реших да си направя други подобрения на любовната писалка. Сега тук ще туря... Добре, ти няма ли друга тема, освен кормя, пълна ваната с шампанско и питона и любовната писалка? Любов се! Няма ли друга тема? Това е най-важното живото, господин Трифонов. Момичеца е да свърви купона. Добре. Обаче сега ти кажа най-новото. На любовната писалка вече мисля да туря чип-карт. Чекът я вадя, директно си отварям вратите в Арбанас. Значи... Чакай, какво да правиш? Чипка, не се приближавай, ще клъв, не казах ти. Добре, значи слагам чип-карта, приближавам се до вратата, като го извадя, той се отваря вратата, няма отварям ключове, много модерна работа. Да, чип-карта. Значи, ще падна. Значи не знам дали сте чули, обаче намерих, уважаеми дами, за 140 бона в Баркан, буркан в мазето на Бами, 160 лева е тук. Абе, аз чух, това е голяма лъжа. Как ще лъжа? Абе, това е измама, бе, намерил си на баба ти 100, не ми давай. Вземете ти 100 лева, не се притесняйте. Има вече пари. Искам само да ви покажа урок как трябва да се грижите за хората. Гледайте, очете се, уважаеми зрители. Престани да раздаваш пари, ала си вземи парите тук. Що, не иска да ги взема? Не, вземи си ги. Дай за това папагалче 100 лева. Не, махни се. Не дай, давай, не го приближавай. Вземи, ето, отваря си остата и то знае какво са 100 лева. Ала бъде папагалче. Престани с тия пари, махни се. Животно, животно, ма кой бяга от 100 лева? Махни се. Добре, дай му ги те. Няма аз да му ги дам. Вземи си тези 100 лева. Ми пъс си ги взема. Вземи си ги. Значи, ето... Значи, тия бе, ето това, на Митю Пещо, аз му викам буркан затворен от златните ръце на баба, където са ги взел тия пари. Да. Значи, като влях мазето, гледам 50 компота от бошмалин, трошия, кисни красници, се се бурка на слеблебия, 20 кора от куркама, 30 пяка, значи, с миндух. Викам, ето с какво ще напълна жакузи до вечера. Значи, баба ми беше завещала 200 декари земички, нивички, аз веднага ги продадох, купих си яхта, уважаеми зрители, личния ми боцман вика, яхтата е проектирана да събере след тебе и екипажа още точно 120 от 48 кг. Викал, супер, точно 120 са ги събрал, обаче една ме беше излагало как са, че 51 кг, яхта потъна. Значи, ви кажа, уважаеми зрители, напоследък бъркам бройката на женичките, рушителя и вика, че по декларация са 3678. Последната, уважаеми дърза, беше само 38 кила. Питам я, къде искаш да го направиш? Спалята, в джакузито или в зимната градина? А тя вика, няма значение къде е, важното е ти да не си отгоре. Значи, на тия дето вика, че са страхлива с плаже, че са откак се беше, ще кажа само едно. Айде те да ми намерят клон, дето ме издържи. Айде намерете да се обесе веднага. Така че вместо да се обесия, реших да направя курбан в Арбанас с 10 агнета. Направя го ляко по жакуйсова пъсма, мъйке, трайстете, мръйстете, по едно време идва Колю Катарджията. Кой? Колю Катарджията. Да. На кантара. Да. Идва, кара 10 агнета, 15 агнета, 18 агнета, вика майса всички, излизайте от водата. Ма защо да излизаме от джакузито, очуди се една манекенка? Аз вика, защото нямам толкова голям казан, ще варим курбана в джакузито. Сега аз имам въпрос с теб, да виждам за пръв път. Да. Еми, кажи коя си, да знам с кого общувам. Здравейте, уважаеми зрители. Да, кажи коя си. Аз съм мис Джуки. Коя си? Мис Джуки. Мис Джуки ли? Мис Джуки, да. Какво па е това мис Джуки, бе? Модел, репортер, бивши, бъдещо гадже на футболисти. Мис Джуки. Да. Мис Джуки, значи са ти правили нови устни, така ли, мис Джуки? Да. Мис Джуки. Ми да. И що Джуки? Не може ли мис Усни и мис Джуки? Ими така излезне в интернет пространството. Така излезе в интернет мис Джуки. Да. И ти си мис Джуки. Да. Но те ли е срам? От кого да ме е срам? Ми мис Джуки звучи обидно, бе, мис Джуки. Да, да е, маса. Що не мис Трътка, примерно? И то звучи също. Обидно е. Не съм си... Мис Джуки.
Ти ли обидно? Защото не съм си сложила силикон на трътката, съм си сложила на джуките. На устите. Да. Да, има предвид, че звучи обидно миж джуки. И това ме направи известна. Правите известна и ти да, си дошла тук да си рекламираш. Да, както съм известна и вече така. Да си рекламираш джуки. Нещата ми стават по-успешно и по-добре. Когато миж джуки, вече животът ти е различен. Да. Не те ли е срам? От какво да ме е срам? Миш джуки. Срам, че вече съм известна и че ходя само с футболисти. И това па хубаво ли е? Е лошо ли е? Аз ходя с футболисти от А-групата. От А-групата? Да. Значи, ако са футболисти от Б-група, не е добре. Не е добре, даже искам да кажа на Марчо от Доростол Силистра. Съжалявам, пич, обаче отпадаш. Отпада, така ли? Отпадам. Даже преди време ходих с един вратар от ЦСКА. Казва ми, че ще ме прибие, ако отида на солариум, защото с тези джуки, като почернее, почвам да го плаша. Приличала съм му на гара Дембеле. Понякога ходи с актьори, ама на Диан Данков му отказах. Казах му, пиш, внимавай. Защото ако ме шибнеш джуките и се надуят, знаеш колко грозни ще станат. Мис джуки. Бре, ти за хубава ли се мислиш? Не за хубава, за много хубава. Тоест, ти не си просто хубава, ти си много хубава. Красива. Красива си. С джуките. Ти не ме ли намериш за хубава? Не, аз смятам, че дори да си хубава и грозна, това с джуките е обидно. Е, кое е обидното? Мис джуки. Моля ти викат джуката. Ти ли е гадно? Джуката. Джуката ми викат на друго нещо. А джуките, защото са две, ми казват джуки. Добре, окей, айде, дай нататък. Знаете ли каква е приликата между мен и интернет? Между тебе и кой? И интернет. Коя е приликата между тебе и интернет? Да. Каква? Ми, че имаме супер много потребители. Абе, ти колко си висока? Височко съм. Не съм се мерила, откакто станах 1,83 м. Аз не харесвам възрастни мъже. Както казах, аз съм мис джуки. Любимата... Разбрахме. Ми, за някой, ако не е разбрал. Аз съм любимата ми актриса е Параскева Джукелова. Любимият ми певец е Цветино Джукати. И преди малко позирах за една картина, която ще се казва Джукондата. Тъй като отскоро се изживявам се и се изявявам като журналистка също. Ти ли бе? Да. И какво ти е толкова, че имаш като качество, че пък ще си и журналист? Ами имам качества. Пробивна имаш съм, качество. Опревна съм, пробивна съм. Да, будна си. Умея да общувам с хората. Онзи ден направих страхотен журналистически удар. Интервюрах Черната Златка. Кой? Черната Златка и стана супер интервю. Аз се питам, и какво? И тя ми вика, ми нищо. Много такова кратко, но изчерпателно интервю. Това ти е интервюто? Да. А миналия месец бях... Ти я питаш, какво? Тя ти вика нищо? Не, аз първо викам, и какво? И тя ми вика, и какво, какво? И аз викам, нищо, какво? И тя вика, и какво, какво тогава, какво нищо? Викам, нищо. И тя вика, ми да, нищо. Тоест, това е интервюто? Да. Ти мислиш, че е интересно това интервю? Аз мисля, че от тиража, който е продавал списанието, мисля, че мога да съдя, че съм успешна журналистка. Успешна журналистка. Да, като за първо интервю не е лошо. Не, за първо интервю. А миналия месец бях и в отпуска, между другото, защото... Чай, ти си поработила, взела си това интервю, се изморила и да, в отпуск. Да, изморявам се бързо. Много се натоварвам бързо и въобще имам нужда да релаксирам и да отпусна с, и къде с приятели сама понякога. Ходих в Египет, в Дубай, на Карибите, на Малдивите, на Бали. Стандартна отпуска за една журналистка. Да. Начинаеща.
Да, и се снимах. Навсякъде се снимах. Снима се. Да, ама преди да се кача снимките във Фейсбук, отидах до едно фото и питах, викам, извинете, може ли да излезете от всички кадри това дядо, дето е до мене? Защото не обичам възрастни мъже. Кой дядо бе? Не се, някой не знаеш колко е досадни такива нахални типове има, дето... Дядовци. Да, някакви ми се лепат, обаче аз не харесвам... И навсекъде и той с тебе. Да, аз не харесвам възрастни. Просто не харесвам. Вчера пък се похвалих на една колежка. Викам, мутка, вчера си возих половин час на едно Бентли, после цяла нощ не можах да спъня, не знам защо. И тя ме пита, що заради емоцията от преживяното ли? Викам, не, защото после цяла нощ си возих върху собственика на Бентлито и някакси... Секси и нещо друго. Когато се учих, нали, на журналистика, ми казаха, че една информация достоверна, ако я получи поне от два независими източника. Разбираш ли? Какво? Когато една информация е достоверна, ако я получа, трябва да е достоверна, ако получа поне от два източника. Да, това го разбрах. Да. И затова, за да разбера историята, например, на София Маринова, например, приспах и с Дачо и с баща му. За да мога да усетя тази история. Да разбереш истината, кога? Да. И например... разбра ли? Да, разбрах я. Ще паднеш, ако обичаш. Ако искаш, мини малко напред, защото ще се спънеш тия високи токове. Тогава елайте, за да сме на едно ниво. Да. За да и какво стане с Дачо? С Дачо какво да стане? В смисъл... Не, ти си преспала да разбереш истината. Да. Добре. Нещо друго ще ни казваш или да те спирам? Ако искаш, ме спирай. Ако искаш да научиш нещо за Николета Лозанова, не ме спирай. Но кажи, това е твой проблем. Ако искаш, ме спирай. Кажи за Николета, ай. Значи, за да научиш всичко за Николета Лозанова, преспах с цял отбор, но това е независими източници. Независими източници. А на ден идва някаква кифла в телевизията на кастинг за репортерка. Кастинг за какво? За репортерка. Тип, сега и репортерка ще ставаш? Не, ти не ме слушаш, какво говоря. Оня ден идва една кифла. Да. И аз питам, каква си ти? Тя му вика, нали знаеш? Ицо с тема на Кенки. Ясно? Аз съм 77-та. А ти коя си? Вика ми, нали знаеш? Бойко Стоте, журналистки. Аз съм 88-та. И веднъж попитах една друга колежка. Ох, имам чувство, че съм в кокошарник. Викам, мила, не си, че може да се забременее от анален секс. Питам от една. Кво? От анален секс. Да забременееш, да сложиш червена точка в служебата. Ще започна от начало, защото просто не ме разбираш. Попитах една друга колежка. Кого питаш? Явно, не знам, от джуките ли е, защо не ми разбираш, не мога да разбера. Питаш някоя твоя колежка? Да. И викам, мила, мислиш ли, че може да се забременее от анален секс? И тя вика, разбира се, как мислиш, че се е родил Николай Бареков? Значи ти ли си правил джуките на тази? Слава богу, не аз. Не си ти? Не. Ти нали си и пластичен хирург? Това е някаква грешка, това не е. Не, как да е грешка? Той ме направи питона! Аз питона съм оправил. Чакай, вие двамата сте от него, така ли? Ти с питона, тя с джуките. Ние сме продукт, силиконов. Ако обичаш, обуй си обувките. Не е хубаво да ми стоиш по чорапи в студиото. Аз не ли казах, че бъде да се уморявам за това? Мога ли да цука по кръчец? Мож и по джуките. Докторе! Какво фидно, момиче, гледай къв кръв! Докторе, давайте си. Здравейте, уважаеми зрители и не дай си Боже, пациенти! Както знаете, аз съм доктор Ненчев и съм човекът, който освен, че може да вземе девствеността на една жена, след това може и да я върне. Аз от малък съм професионалист и ценител на женската красота и то до такава степен, че дори съм се родил в 10-я месец, защото до последно не съм искал да разваля фигурата на майка си. И тъй като съм помагал за визията на не една и две фолк певици, много често те ме канят на техни участия в дискотеките и снощи бях на участие на Андрея и
така както изяпах гърдите, кобрат Пулев изкочи от някъде и ме заплаши, като каза: брато, аз съм кобрата, искаш ли да ти направя главата голема? Аз го гледах и му викам: пък аз съм доктор Ненчев, искаш ли да ти направя пениса малък? Като споменах фолк певици миналата седмица, гъмзата дойде при мен в кабинета и ми вика... Той да не е поп-фолк певица, бе. Не, аз правя връзката за това, че ходим на поп-фолк партията. Ага. И ми каза: докторе, спешно ми имплантирайте посттерминал на челото. Викам: ти полудяли, бе, гъмза, за какво ти е този посттерминал на челото? Той ка: как за какво? Като ми свършват банкнотите на баровците, директно да ме цъкат с картата. Между другото, отскоро плащам хонорари на Деян Донков, защото като се напие и ми плаща яко клиентела. Иначе, пролета дойде, жените се разголват и работата върви чудесно. Оня ден в кабинета ми дойде една много грозна жена, ма разплакана, наистина страшна грозотия, с извинение, нали? Но тя ми казва: доктор Ненчев, имам спешна нужда от пластична операция, че мъжът ми направо не мога да ме гледа. Викам: честно казано, вие сте тежък случай и не мога да ви помогна. По-добре доведете мъжа си, ще му направим преде на очите. Имам доста приятели сред журналистите. Един от тях оня ден ми казва: Ненчев, напоследък страшно много ми напомняш на колегата Явор Дачков. Викам: що пък точно на Явор Дачков? А той ми казва: еми как? И двамата се интересуват от стари избръчкани жени. Това ми каза колегата журналист. Такива сте вие, журналистите. Преди малко споменах, че имам наплив от клиентки. Миналата седмица обаче дойде някакъв странен тип и ми вика, че иска да му направя носа с 4 ноздри. Какво иска? Да му направя носа с 4 ноздри. И защо па с 4 ноздри? И аз сега му казвам: що бе, човече, ти лут ли си, да не си йога? Той ми казва: не съм йога, бе, майка, 100 кила съм. Наскоро си говорих и с друг приятел и той ми вика: Ненчев, много съм се изнервил, жена ми пак е бременна. Ако имаме вече, имаме вече трима сина и ако... Какво, бе? Какво стана сега? На този... Убийте го това животно, бе! Убийте го това животно, бе! Мога да му направя... Стресна ли се, бе, пиштоп? Мога да му направя трансплантация на гракляна, ще го мютна. Жена ми казва, този човек, вика, пак е бремена, а имаме трима вече сина и ако ми се роди още един син, не знам какво ще правим. Викам: няма да се плашиш и да те се роди син, ще го поправим. Това ли беше? Кратък и аз. Красачка! Папа Песалева! Много горя!